Жалко. Изключително жалко. Изглеждате толкова позитивна, изглеждате толкова добронамерена, а накрая всичко се оказва само един бизнес. Отговарям на коментар. Просто това, което искам да кажа е, че нека си спомним едно нещо или по-скоро да се замислим за едно нещо. Ами в аптеката, лекарствата, те не са ли просто само един бизнес? Ами хляба, който си купуваме, ами сиренето, кашкавала, месото, перилните препарати, те не са ли просто само един бизнес? Значи, изключително аз не виждам нищо лошо в бизнес, който се занимава да предлага супер храни и хранителни добавки, които повишават нивото на здраве и се грижат за нашата профилактика. Също както лекарствата в аптеката са бизнес, по същия начин има продукти, които са към дадена компания и да, компанията прави бизнес. И това, което искам да ти кажа е, че всъщност аз съм един посредник между компания Aquasource и теб. Значи продуктите, които ти си купуваш, реално погледнато ги купуваш директно от производителя, не от мен. Нещо, което преди 7 години съм избрала за нас вкъщи. Именно поради тази причина съм си направила и личен здравен абонамент към компания Aquasource, регистрация или всеки както иска да си му казва. Аз си му казвам здравен абонамент. Защото 7 години това ми дава преимуществото, привилегията, освен да правя бизнес, да си ги снабдявам вкъщи с 30% отстъпка. Също така да се възползвам от ежемесечните промоции. Ако продуктите не помагаха, ако ние вкъщи не бяхме доволни от тях, не смятам, че има глупав човек, който би си давал ежемесечно парите за нещо, което не е доволен. Истината е, че продуктите, аз много пъти съм го разказвала това нещо, до продуктите ние достигнахме през зора. Бях с високо кръвно, пиех медикаменти, розови хапчета за нервната система, бях с сериозен хормонален дисбаланс, тревор на ръката и какво ли още не. И за съпруга ми съм разказвала, но това за всеки, който иска да е по-запознат, горе в описанието сме оставили даже нашата лична история в описанието на нашата страница Гергана и Илия Борисови. Също така, това, което правим ежедневно е, че компания Aquasource, както предполагам и други компании, не съм запозната с тях, значи те не плащат за скъпи реклами, а просто те предпочитат при доказани ползи и резултати предаването на информацията от уста на уста. По начина, по който заставаме и така пред теб позитивно настроена, щастлива. Как няма да съм щастлива вкъщи? Вече 7 години не се е налагало да пием медикаменти, за разлика от преди 7 години. Но наистина си казвам, че това просто трябва да се осъзнае от хората, че на днешно време ние имаме нужда от ежедневна профилактика. Поради много причини, които са вследствие на външната околна среда, която сме заобиколени от замърсяване, от токсини, от тета, консерванти, подобрители и всичко останало. Така че, горе в описанието на страницата, ние сме оставили линк, в който можеш да разгледаш продуктите, можеш да се снабдиш с тях. Долу в коментар винаги оставям линк за хората, които са осъзнати и които разбират, че ежемесечно имат нужда от грижа за своето здраве и профилактика. Долу в коментар този пък линк дава тази привилегия, тази възможност всеки един продукт да ви излиза с 30% отстъпка, както и да се възползвате от ежемесечните промоции. И не, той не те обвързва с дистрибуция, нито те обвързва да си като мен, а да разказваш на изобилие от хора. Това е личен избор, право на свободна воля на всеки един човек. Сега ти желая, бъди здрав, бъди щастлив, бъди благословен и се грижи за себе си.